Твой ден продължава. Атанас Зафиров от БСП. Вече имаме връзка с него, доколкото ми казват колегите. Включваме го от кулоарите на парламента. Господин Зафиров, здравейте. Здравейте. Да ви честития ли старта на новия политически сезон? Как тръгвате? С какви нагласи? След малко ще заемете местата си в пленарната зала. Разбира се, позволете ми обаче първо да благодаря на всички български граждани, които гласуваха за БСП за България и да ги убедя, че и в 49-то Народно събрание нашата коалиция ще продължи да бъде мъдрата и идеологична политическа сила, която ще направи всичко възможно страната да има редовно управление и работещ парламент. Ето, хващам се за вашите думи. Мъдра... Влизам и в пленарната зала. Да. Мъдра, идеологична ще бъде вашата парламентарна група. Обаче, искам да ви кажа, че от сутринта вече ваши колеги заявяват как БСП няма да подкрепят кандидатурата на Росен Желязков за председател на 49-я парламент. И тук идва моя въпрос към вас, който нищим от няколко дни насам и преди малко с конституционалисти в студиото. Пак ли ще гледаме онази сага за избор на председател на българския парламент няколко дни поред? Оттам ще бъде блокирана същинската ви законодателна дейност, защото за това сте там депутатите. Какво да очакваме от БСП? Не, категорично. Разбира се, нормално е първата и втората политически сили да участват най-активно в битката за председател на Народното събрание. Има достатъчно партии сходни по идеологически линии по програми, които спокойно могат да формират мнозинство, което да избере председател на Народното събрание. Нашето решение е да се въздържим. Ще се въздържите? Точно така. Както и няма да издигаме кандидат за председател на Народното събрание, тъй като, пак казвам, отговорност е на големите политически сили, първите, да представят своите кандидати и те да участват в тази надпревара. Чудя се, защо няма да подкрепите кандидатурата на Росен Желязков? Какъв е аргумента ви да не подкрепите тази кандидатура, когато говорим за диалогичност и говорим за председател на Народното събрание? Това е решение... Защото е важно да се обърне внимание на самата позиция. Това е решение на парламентарната група. Аз мисля, че по-важното тук е да говорим за... Решение на парламентарната група, затова ви питам за мотивите. Прощавайте, да, че ви прекъсвам, но е важно, защото по-важно всички е... говорите за диалогичност, а така ще се блокира работата на парламента, ако влезем в същия... Само да припомня, че в предишното Народно събрание именно БСП за България беше политическата сила, благодарение на която Народното събрание въобще тръгна. Така че ние сме последната, според мен, партия, която може да бъде упреквана в липса на такава диалогичност. А ред е, разбира се, и на други политически сили да поемат такава отговорност и да вървим напред. По-важно за мен са приоритетите, които стоят пред това Народно събрание и за които наистина нямаме никакво време за губене. Ако ми позволите да ги спомена в няколко изречения, на първо място... Само момент. Да знаете, че не разполагате с няколко изречения. Дайте да ги степенуваме. Ключовите неща, за които БСП ще настоява в 49-я парламент, подозирам, че ще ги чуем и във вашата декларация от трибуната. Ще ги спомена само с по една дума. Приемане бюджет на страната, и то антиинфлационен бюджет, бюджет, който да се бори с икономическите неравенства. Приемане на необходимите закони за плана за възстановяване и устойчивост, но внимателен прочит на тези законопроекти, за да не бъдат допуснати лобистки текстове, които да се промъкнат. Разбира се, и продължаване усилията за влизане на България в Шенгенското пространство, продължаване на борбата с корупцията, антикорупционни закони, съдебна реформа, но не самоцелна, не вторачена само в фигурата на главния прокурор, а такава, която да отразява необходимостта на цялата система и, разбира се, да не допуснем участие на България в какъвто и да е начин в военния конфликт. Геополитическата тема, очевидно, ще е отново позиционирана в парламента и ще има своите разделителни линии между политическите формации. За останалите приоритети всичко звучи много хубаво и сме го чули и по време на предизборната кампания. Преди това общо взето всички политически формации заявяват, че искат съдебна реформа, че искат борба с корупцията, плана за възстановяване, да си вземем средства, които можем да се възползваме от тях от Европа и така нататък и така нататък. Дано да видим реални действия и конкретика. На финала готови ли сте вие да подкрепите един експертен, технически или програмен, какъвто искате го наречете, този кабинет? Дърпват се политическите лица, предлагат се лица-експерти, така наречени от вас политиците.
Готови ли сте да влезете в някакъв такъв, в някаква такава формула? Това, че всички партии извеждат на преден план сходни приоритети, ми дава основания за надежда, че този път политически сили ще проявят разум и диалог. Ние от своя страна сме заявили нашата готовност, ако бъдем поканени, да участваме в всякакви разговори за съставяне на работещо мнозинство и работещ кабинет, като, разбира се, при така конкретно зададени параметри и условия към нас, това, което ще направим, е да попитаме нашите членове в едно вътрешно партийно допитване в рамките на няколко дни, за да бъдем коректни към нашите избиратели. Тоест, с кого ще говорите и с кого може да влезете в една такава формула? Точно така, но само когато имаме конкретно зададени параметри. Господин Зафиров, освен успешен старт на първото заседание и изобщо на новия политически сезон, ви пожелавам хубави светли празници на вас и вашите близки и дано да видим наистина по-голяма диалогичност и разум в пленарната зала. Въпреки че хипотезата избори юли месец я чухме преди минути тук в студиото от конституционалисти. Благодаря ви.